Ако вярваме, че всичко е напразно, че няма нищо ново под слънцето и че нищо не носи истинска радост, тогава защо да се стараем? Защо да опитваме? Ако животът се свежда до безкрайен труд, работим по 8 часа на места, дори по 10-12 часа на ден, за да можем да си позволим дом, в който да спим още 8 часа и да съберем сили за следващия 8-часов работен ден, къде остава удоволствието? Но всички тези мисловни причини губят сила, когато прекратим еднообразното съществуване, излезем от застоя си и поставим цел, която наистина се струва да преследваме, тогава и само тогава животът започва да носи радост и удовлетворение. Така е.